Здравейте, с новините по света и у нас. В класните стаи от днес се връщат 7, 8 и 12 клас. От началото на януари присъствено учат и децата от 1 до 4 клас. Това прави около 70% от всички ученици. Всеки директор трябва да организира спазването на мерките за безопасност, както са разписани в заповедите на министрите на здравеопазването и на образованието. На входовете не трябва да се допуска струпване на ученици и там ще се наблюдава дали има деца с симптоми. Движението в коридорите ще е в определените посоки, ще се дезинфекцира, стаите ще се проветряват, ще се използват и закупените вече пречистватели за въздух. Носенето на маски е задължително. След две седмици в час, 7, 8 и 12 клас отново ще минат онлайн, а в клас ще влязат децата от 5, 10 и 11 клас. На 4 март застъпват 6, 9 и 12 клас. Това предвижда графикът на Образователното министерство, ако епидемичната обстановка се задържи без промяна. В София засилват проверките за спазване на противоепидемичните мерки. В столицата има покачване на заболеваемостта и отново е в критичната червена зона. Полиция и столичен инспекторат ще проверяват търговски обекти и хранителни вериги. Засилва се контролът и в обществения транспорт. За последните две седмици са съставени 600 предупредителни протокола и над 160 акта за неспазване на изискването за носене на маски. А според данните на един информационен портал, новите случаи са 719, но и при по-малко направени теста – 9876. Така положителните проби са малко над 7%. Това е лек спад в сравнение с последните дни. В болница са 2969 души, излекуваните са 1068. Починали са 40 души. 4207 са вакцинираните през изминалото денонощие, така общият им брой става 50124. На двудневно посещение в Москва пристига върховният представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. С нощи в Туитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречи на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Срещата между Борел и министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров е планирана за утре сутрин. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украина са сред другите теми, които ще се обсъждат в Москва. Междувременно група американски сенатори от двете партии внесоха законопроект в Конгреса с искане за налагане на санкции срещу Русия заради случая Навални. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш призова международната общност да направи всичко по силите си и да гарантира, че превратът, извършен в понеделник в Миянмар, няма да успее. Повторение на изборите е невъзможно, каза още Гутериш и добави, че лидерите на метежа трябва да разберат, че така държава не се управлява. Съветът за сигурност на ООН обсъжда възможността за обща позиция. Китай обаче вероятно ще блокира всеки документ, който заклеймява преврата. Газопроводът Северен поток 2 е заплаха за трансатлантическата сигурност, смята в Вашингтон. Северен поток 2 и втората линия на Турски поток са предназначени да засилят натиска, който Русия оказва върху нашите съюзници и партньори и да подкопават трансатлантическата сигурност, каза говорителя на Държавния департамент Нед Прайс. Вашингтон продължава да следи изграждането на тръбата, която е готова на около 90% и която ще пренася газ от Русия до Германия през Балтийско море. Прайс не изключи възможността за налагане на санкции. А сега ще ви заведем в зоопарка Смитсониан в Вашингтон, където едни симпатични обитатели получават изненада. Персоналът е решил да поглези морските свинчета с специална снежна торта. В нея са скрити от любимите лакомства на пухкавите гризачи. Групата много бързо разгада, че в мини-снежните човечета се крият моркови, марули и чушки. Малко след началото на угощението беше останала само снежната опаковка на тортата. Още новини ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение.